Здравейте господа търговци и инвеститори! С вас System Guru Markets. Нека започнем с обща информация за компанията. Ако е необходимо, можете да го поставите на стоп. Можете да проучите по-подробно всеки параметър на въпросната корпорация. Сега ще анализираме текущото представяне на компанията. Grid Dynamics Holdings, тикър GDYN. Този преглед се основава на информация към 15 август 2025 година. По класификация Guru Markets корпорация Grid Dynamics Holdings Inc. принадлежи към подкатегорията Soft Development. В анализа участват 13 компании. Ще разгледаме окончателните решения към края на това видео. Оценката на компанията е следната: 7,5 от 10 точки. Среден резултат за подкатегорията – 0 точки. Ако го погледнете широко, в рамките на целия фондов пазар като цяло. Имайте предвид, че средният резултат за целия фондов пазар като цяло е 1,8. Срещу 7,5 оценка за компанията Grid Dynamics Holdings Inc. Сравняване на движението на цената на акциите на компанията Grid Dynamics Holdings и споделяния на подкатегории. Можем да видим, че през последните 12 месеца акциите на компанията Grid Dynamics Holdings Inc. показва динамика от минус 37,4 на 100. Срещу изменение на цените в подкатегорията 300,3 на 100. Пазарна капитализация на компанията Grid Dynamics Holdings се оценява на 0,68 милиарда долара. С капитализация на подкатегория от 239 милиарда долара. Балансовата стойност на компанията се оценява на 0,53 милиарда долара. Книжната капитализация на подкатегорията е 14 милиарда долара. Като сравняваме дяловете на пазарната и балансовата стойност, виждаме следното. Зает дял Grid Dynamics Holdings в подкатегорията при оценка на борсова капитализация е 0,283 на 100. Балансовата капитализация е 3,8%. Оценка на пазарния дял на дружеството и балансовата стойност на подкатегория добро, 1 точка. Анализираната организация има дългови задължения от 0,016 милиарда долара. Финансовите пасиви спрямо балансовата стойност представляват 3% от собствения капитал. Оценка на нивото на финансовите задължения на фирмата много добра, 2 точки. Съотношението пазарна стойност на компанията към печалба е 40. Със средно в подкатегорията 69,7. Оценка на съотношението пазарна цена наклонена черта печалба в сравнение с организации в подкатегория добро, 1 точка. Печалбите за последните 12 месеца са 17 милиона долара. Бъдещите печалби за следващите 12 месеца са временно оценени на 39 долара милиона. Оценка на показателя прогнозна бъдеща печалба в сравнение с подкатегория добро, 1 точка. Съотношението цена към приходи на компанията е 1,7. Среден за подкатегорията е 9,7. Оценка на съотношението борсова цена към приходи в сравнение с показателите на подкатегорията добро, 1 точка. Приходите за последните 12 месеца са 390 милиона долара. Бъдещите приходи за следващите 12 месеца се очаква да бъдат 610 милиона долара. Оценка на показателите за прогнозирани бъдещи продажби в сравнение с показателите в подкатегория добри, 1 точка. Маргиналността е 4,4 на 100, при средна стойност в подкатегорията 13,9 на 100. Оценка за маргиналност спрямо показателите в подкатегория успешно, 0 точки. Делът на компанията по брой служители в подкатегорията е 3214 на 100. Което е с 1036% повече от дела на пазарната капитализация. Размерът на пазарния капитал на служител на организацията е 143 000 долара.
докато в подкатегорията има $1623 000. Оценка на размера на капитала на един служител спрямо показателите в подкатегория добър 0,5 точки. Размерът на печалбата на служител е $3,6 хиляди. Средната стойност в подкатегорията е $23,3 хиляди. Оценка на печалбата на един служител на фирмата в сравнение с показателите на фирмите от подкатегория успешно 0 точки. Приходите на компанията на служител са $82 000. В подкатегорията $168 000. Оценка на дела на приходите на отделен служител на фирмата в сравнение с показателите на фирмите в подкатегория успешно 0 точки. Обемът на сделките за продажба съответства на 5,3 на 100, при среден за подкатегорията 4,2 на 100. Технически индикатор RSI 14 показва ниво от 28% за компанията Grid Dynamics Holdings. За подкатегорията това ниво е приблизително 54%. Текущата цена на акциите на компанията е приблизително $7,98. Консенсусната цена на акциите на компанията е около $1,424. Нека да разгледаме таблицата за поръчки, тя е достъпна за вас, връзката към нея е в закачения коментар. Таблицата с поръчки съдържа всички решения, взети преди този сезон от референтната система за оценка Guru Markets. Достъпът до таблицата с поръчки е абсолютно безплатен и отворен, линк в закачения коментар. В резултат на оценката на акциите на компанията Grid Dynamics Holdings Inc. Информационна система Guru Markets беше взето следното решение. Отворете сделка за покупка на $7,99. Сделката беше открита поради факта, че компанията има доста висок рейтинг и динамика на цените. Дружеството е оценено по критерия за оценка, индекс на Акима. Тейк печалбата е определена на 9,86. Стоп-лос е зададен на 6,12. В случай, че поръчката не е затворена чрез тейк печалба или стоп загуба. В този случай поръчката се фиксира автоматично в края на търговската сесия на 14 септември 2025 година. Или в последния работен ден преди посочената дата. Тикер, TLRY, ще бъде изравнителна сделка за продажба. Видеото за реда за балансиране ще бъде или вече е публикувано в този канал. При затваряне на някоя от поръчките основна или балансираща. Друга поръчка се фиксира на крайна цена. Благодаря на публиката, че гледате това видео и че използвате системата за помощ от Guru Markets.